Днес сме подготвили две изненади за гостите на МОЛ Русе и благодарим на нашите домакини от МОЛ Русе, а именно сесията фотопреображение с много въображение. Тук сме подготвили тоалети за млади дами и малко по-малко за момченцата, но дамите особено бяха привлечени от разкошните тоалети. Те имат възможност да се преобразят, да се гримират и да се снимат с благотворителна цел. Отново средствата, които събираме са за Сдружение Еквилибриум и нашата благотворителна кауза през тази Коледа. Макар и за миг се чувствам преобразена като истинска принцеса. Много съм щастлива. Аз съм една малка фея и изпълнявам само добрите желания. Аз съм Снежанка и съм помощничката на дядо Коледа. Аз съм Мелф и изпълнявам желанията на децата и на хората. А какво желание имаш ти? Аз имам желание всички хора по света да се обичат. Можеш ли да го изпълниш? Ще се опитам, ще говоря с дядо Коледа. Искам всички хора на земята да бъдат добри. Пожелавам на всички хора по света да са със семейството си и да се радват на Коледа. Пожелавам им много здраве, късмет през цялата година и цялото семейство да им е щастливо. Искам в целия свят да няма нищо лошо, а само добро. Да са живи и здрави всички хора. Късмет, любов, щастие, да слушате!